за да Ravibokс. И днеска това ще е инфоклип. И ще поиграем малко билярд с Марти. Инвайти ме. И сега ще ви кажа, че ще почна нови поредици. И там давайте, не знам, в клиповете, в описанията някакви програми. Аз ще показвам някои неща на тях. Аз отделно ще правя на други програми, дето знам. И... Как се пише ти, бе? Денислав и още нещо с Фейсбук. С Дечи от PlayExpress, дето беше главния. С него ще правим такъв сървър на Майнкрафт и там още други. И друго. Ще поиграя малко. Ще ме биеш Марти, ама нищо. Моята ще е своя. Не, доматинец. Ще видим, да ти не ми оставяш да играеш. Кажи ми като малко. Тиши. И така, друго нещо. Да, той направи нов канал за такива подобни уроци с програми и с геймплей сигурно ще направи. Да, тебе ти вързал по. И поредицата ще си ги напиша в профила и само че нещо ми се е бъгнало на коментираните клипове. Те ми стават доста малки, това е хубаво, ама като не ги коментира на мога и кача нета ми се бъгва, докато се качват и трябва да рескам лаптопа. И планувам да го правим със скоро време, не мога да качвам. И само малко ще поиграме. Освен това, ето казах за новите поредици. Ти си сега, защото ударих с твоя топ. Омага, аз ли съм? Да, те ми само. Омага. Да, ето го неговото човече. Играта е в мини клип. Това е Мастиджо, ето го моето. Тараси. Сега. Твой човече е по-як от нас. Моя някакъв клепар, гледаш ли такъв са? О, пешко. Като на Диланчо от нашия клас. Ти широки. Омага, то си при малко е би. Сера в устата. И би ме. Нещо ще направим още на игра. Ти бие. Айди. Ти разбираш, е често. Ти бие хора. Що аз от разбиването не вкарах едната вкара от две? Плана и от двете аз казах. Не можеш. Не знам. Сако ти връща, да? И аз ти вкара, това е си вкара. Аз тренева да навъзка. Си има стока. Ако ти беше вързал така мазно. Омага. Как изкара? Аре бе нещата. Само малко ще са. Само малко ще ти покажем финтове. Или са? И фалсовете бъде. Топката гледа белата качи по воде. Дай направо черната вкари. Белата по воде.
ти не си карал? Карал си. Карал съм от разбиването. Close. За малко. Close. Дай черни. Ай, няма нужда. Няма да кажеш. Знам. Съм ти както вкара не мога да направя. Какво мога да правиш? Това е. Връзма пала. Сега ги вкарам всичките. Да, представи си. Това Това не можеш. си представям, но аз го мога. Това сега го напих нарочно, само да ви кажа. Не. Искай да стигна добре, гледа сега нарочно как се вади топка от джоб. Гледа белта как се върти. Не полудил всеки път. Тук има някакви много тъпи билярди. Има снукър, а после си играме снукърче. Може и покер. Има, нали, 8 бал, нали, така, билярдът си е 9 бал, има някакви такива, не знае деца, не се гледа. Има някакъв билярд без джобове. Ето някакви се вкарва топки. Ето е много, това е много як. В мини клип има много яки мултиплеер. Дето му играете с приятели. Как ме бие на хаун? За среденица можеш. Победа! Ти ви, защото вкарах и белата. Добре, това от нас. Чао.